Какво е картография на свободата? Картография на свободата е един проект, който пътува от град на град. Във всеки град работим с различни артисти и разнищваме темата за свободата. Възможната и невъзможна свобода и как тя функционира или пък не функционира изобщо в градска среда. А какво ще се случи в Бургас? В Бургас ще имаме един доста интензивен творчески процес, в който заедно с артистите ще създадем ново представление, родено от взаимодействието между тях, от техните идеи, от самото пространство на морското казино, но също така ще отидем и от Ченкенецкеле, където ще работим и с историите на мястото и на контекста. Как се роди идеята за картография на свободата? Това е един доста вътрешен порив, в който изследваме възможна ли е или невъзможна свободата, как тя се свързва с пространството, изобщо има ли някаква зависимост на свободата от нещо, зависима ли е свободата и какво би се случило с всеки различен човек във всяко различно място, какви отговори нови ще открием по пътя.